Гледах, майто свет по други лъги, поемте на майто с от се видал. Брат, стига, че си спрял женски гиле, ами го обичаш като офическа барби, не по-подруг, той е избягал от света си бордей. Хайл, кога ще спреш да цъкаш до сметики и ще почнеш да играеш като човека, не като изгубена дива във фешън симулатор. Често с тебе флейда е по-зле, отколкото да играем с бъга в бота. Ако още веднъж ще видя слъскава магическа пръчка, дето свети повече от коледна украса в мола, ще те накарам да танцваш босовете с гол задник. Дори NPC-тата почнаха да те гледат с презрение, те поне се държат по-мъжествено от теб. Айде престани да въртиш камерата, за да гледаш как плота на героя ти се развява и направи нещо полезно. Или ще си седиш там като декоративна лампа, дето харчи маната за позиране. Брат, ти не си ДБС, не си танк, не си дори хяване. Ти си мобилно разочарование с бижута. Ако още веднъж умреш, първи ще те прекръстя на Лейди Лак е смърт и знай, ако пак закъснееш за рейда, ще те принудя да играеш в танк. Сетъп, тук като не станеш истински мъж, а като те знам сигурно и тогава ще сложиш пола на броята. Айде шефе, не се цупи, качвай се в играта, че няма